фантастика, искам да предупредя, че този влог на тази част няма да бъде дълга, тъй като ще се скачаме много дълго време и ще ти падне батерията и не мога да снимаш, защото си ръкавица. Да, ще снимам само първа на заядния от Фантастико и сега бързаме, защото закъсняваме. Правим, пиеме чайче, кафаме банички с сиренце и загряваме с ромче. Всичко на момента. Пием чай, ядеваме, пиваме. Здравейте, самата занимаваме. Нахме пица, нахме фантаси. Проверите ли? Сложихме багажа. Как ще ги насочваме големите? Давай. Ари, патенца. Минахме почти половиния път. Много. Вече, обаче много сме изморени. Nancy, къде е? Сега току-що се качихме и очаквахме ни обещаваха с да. И след малко ще ни разпределят по стадия, да им къде ще се падне. Къде си? Няма ти. Айди бе. Оправи си леглото и веднага да го снима. За първи път си оправя леглото в живота все пак. Има някакви схеми. Знам, как може да леглото. Смъкни ме! Зайчо! Чайчо! Мале, одеве косата ми беше замръзнала. Снега ми беше намокрила и беше замръзнала. Направо трагедия. Не, аз се качвам и косата. Вятър ми дух косата и косата ми се удря супер твърда така в лицето, човек. Изморена съм и тук имам нещо. Синьо. Nancy си снима ските, да мога да запомня къде си. забравя. Да. Отиваме да плащаме. Кажи.
кон. Добре. И са човекът. Не така трябва да обратно. Сега ще обясня за свещената камбана. На списък на вечер, когато имаме някакви занятия или ядене и... Бомбончета! Чакаме да се плати? Да! Сега се изчистихме стаята и всички видяли чисто е и само някой да е влезнал да е стъпал, веднага праща парцала с копата и поменява много. Кажи какво стана, ние почнахме да чистим и целия. Почнахме да чистим и всички видяха днес, почнахме да купират сега всички парцали, мекли, кофи. Дайте насам, дайте оттам, а къде да си го вземем, откъде да си го донесем. Шлапай! Ще ги шлапаме всичките един по един. Ама не, ти ме разбираш, човек. В смисъл на лятната база аз уча. Добро утро. Просто не знам как да отговоря. Може ли да не отговорите на един въпрос? Може ли да ми кажеш колко е корен квадрат 16? Не знам, аз по математика много не се уча. Ами не знам и тук аз не знаеш, но... А кога София била на 3 морета, Демек, извинявам се, България, кога? Аз не мога да викам. Лагера се пият много бири, много се пада и е много... Аз съм дебат, питам, защо? Защо правите такива глупости? Измислете нещо по-така. И защо говоря така? Совки? Немаме. Трети месец ма ясно. Шут, копия! Медала. Ето. Хубавия медал картон е много екстра. Не ме го сме.
утре помислите си, че тази прекрасна Беше просто прекрасно. ще ни липсва много. Няма и телефона на една. Ние не може да тръгнем. Чакаме вече 40 минути. Това е. Може да се тръгне много по-рано. Бяхме готови. Йеее!